Евроком представя Каролина Гомес, Мартин Карпан, и Хайро Камарго в колумбийския сериен филм «Истинският Родриго». Участват още Кристина Кампусано, Салваторе Касандро, Маргарита Мунис, Морея Солета и други. Y por mi parte sobrará lo que me das. Dámelo, dámelo bien. Un poco aquí, un poco aquí. Cuando tu boca me toca, me pone, me provoca, me muerde y me destroza. Toda siempre es poca y muévete bien. Que nadie como tú me sabe hacer café. Morena gata y me mata. Режисьор Хуан Пабло Посадо. Сценарист и продуцент Хуан Урибе. 69-ти епизод. Фасулска работа. Аз съм обучен да организирам и ръководя до 60 деца едновременно. Няма проблем. Дано всичко свърши бързо. Само спокойно. Я виж. Толкова са мили, същински ангелчета. Тези двете приличат по-скоро на пингвини. Виж, колко са сладки. Здравейте, добре дошли, скъпи гости. Ние ще се погрижим да сте добре обслужени, доволни. Стига рече мишок, ама че скука. Ти си моята любимка Валентина. Колко е мил. Толкова е сладък. Толкова е нежен. Толкова е... Соколанка, какво правиш? Ще ти го върна, чу ли? Не и викай. Виж, разплака я. Ами тя ме ритна. Така не се прави. Ама, Чаревла, ние искаме празник, нали? Да. Да влизаме. Хайде. Празник. Ей, ама това детенце откъде ми е познато? От Родриго. Той ми е татко. Вие сте ми симпатични, защото сте му приятели. Вярно, това е, Начо. Добре дошъл. Ела, че ще изпуснеш празника. Хайде. Празник. Заповядай. Изглежда много вкусно. Благодаря. Покрай теб и майка ти ще стана 100 кила. Започва ли? Да. Не мога да повярвам, че съм тук, а не там. Заобиколен от камери. Добре дошли отново в Хотел Реал. Аз съм Кармен Морена. Днес нашите домакини ще посрещнат... Изглежда толкова красива, колкото и наяве, нали? Днешният следобед беше един от най-тежките, които са имали. Нито желанията на Рафаела Дел Валле, нито взискателността на Алберто Ди Лоренцо могат да се мерят с мъченията, на които бяха подложени нашите домакини, докато организираха детски празник за 12 ангелчета. Напомням ви, че днешният победител ще бъде новият седмичен управител, а победеният ще бъде номиниран да напусне. Динамиката на конкурса е малко променена. Вие, драги зрители, със своя вот ще трябва да определите кой от всички домакини, напуснали шоуто, да се завърне отново в хотела, за да влезе в единоборство с победение в днешното изпитание за гостоприемство. Какво? Значи някой от напусналите ще се върне? Да, ти би ли влязал отново? За нищо на света няма да се върна там. А сега ви приканвам да видите какво стана преди появата на нашите неуморими и палави гостенчета. Празникът ще бъде разделен на три части. Затова и продуцентите ви разпределиха на три двойки. Да видим на коя двойка каква задача се пада. Първата двойка включва Рамон и Валентина. Вие ще отговаряте за игрите. Ясно? А
Стига, Рамон, това е много глупаво. Валентина, помисли за Бога, те са деца. Аз съм водач на отряда на бойскаутите и познавам начина им на мислене. Моля те, стига. Или твоят начин на мислене е като техния. Виж, Валентина, ако моето предложение не ти харесва, тогава ти предложи нещо. Хайде, казвай, само да не е свързано с видеоигри. Точно така. Най-после една свясна идея. Аз съм глава на семейство. Тази тема е близка на сърцето ми. Знам как да се държа с децата. Знам да се оправям с тях. Не си го и помисли. Прави каквото щеш. Това е идеално. Двойка номер две ще отговаря за храната. Това са Елуиса и Едгар. Вие ще трябва да нахраните този батальон. Елуиса, а ако тези постурени хлапета не са гладни, какво ще правим? Ще загубим ли? И това изобщо не е вкусно. Не говори така. Родри, сладурче, ела да ни помогнеш. Умолявам те, ела тук. И накрая, какво ли ще ни се падне? Щом друго е разпределено, за нас остава представлението. Да, Сесар е прав. Третата двойка сте вие и действително ще отговаряте за представлението. Здравей, за смяна, пръсче. Защо приятелчето ти е сърдито? Не знам, но ако Сесар се засмее, Мария Ка ще му даде целувка. Да се засмее! Да се засмее! Да се засмее! Ако смяташ така да ги забавляваш, загубили сме. Предполагам, че всички пред телевизорите умират от любопитство да разберат кой е победил и какво е станало на празника. Но преди това, нека ви представя нашето безмилостно жури. Добре дошли, господа членове на журито. След кратко прекъсване за реклами, ще се върнем отново в Хотел Реал, където лудериите и немирствата никога не спят. До скоро! Изглеждаш толкова, ама толкова хубав. Само какво изпускаш, Кармен Морена. Ела с мен, душко, искаш ли? Днес е коктейлът по случай представянето на новия сериал на Телеплюс. Днес не мога, но бъди спокойна. Обещавам ти някой друг път да излезем заедно. Така да ми те отнемат. Какъв ужас. Дано поне Кармен Морена ми послужи за нещо. Изпълни ли задачата, която ти възложи? Каква задача? Душко, казах ти да провериш защо Родриго Лял е напуснал хотела. Не се тревожи, до вечера ще разпитам Кармен. Спокойно. Спокойно. Късно е, чадо, казват хората. Изпреварихте. Както казваме ние, свих ти новината. Е, какво ще ми дадеш? Ако ти кажа какво е направил Родриго Лял, когато е излязъл от хотела. По-точно, с кого се гушка? С Кармен ли? О, Роберто, много си зле, Кармен. Каква ти Кармен? Не душко, не с кой да е, а с Лукас Белтран, известен педал от канал 3, водещ на предаване. Сериозно? Погледни, душко, как ти се струва, а? Изглежда, този Родриго е излязъл само за да може да е близо до своя любим. Може ли да ми дадеш една от тези снимки? Само за маничко. Моля те. Ама разбира се, душко, всичко мое е и твое. А за какво точно ти трябва? Искам да я покажа на Кармен. Какво? На Морена? Чакай, душко. Искаш да ми кажеш, че минаваш към конкуренцията? Какво всъщност искаш? Да кажеш клюката на конкуренцията, за да ми свият новината? Как не?
Тези снимки ми струваха скъпо. Бръкнах се дълбоко. Виж го ти. Не мога да повярвам. Успокой се. Искаш да разтръбиш на всички моята клюка. Няма да ти свият клюката. Искам да дам достоверна информация на Кармен. Алберто, ти криеш нещо. Бъди така добър и веднага ми кажи какво е то. Гледай ме в очите и ми го кажи. Ще ти го кажа, ти си ми приятелка. Но не е лесно да имаш за душеприказчик кралицата на клюките. Хайде, душко, говори по същество. Не. Обещай ми да не казваш на никого, още по-малко по телевизията. Това би навредило много на някого, когото обичам. Добре. Още ли ще ме измъчваш или ще ми кажеш? Зарежи тези уговорки. Да ти се доверя ли? Душко, погледни ме. Аз съм твоята стара и вярна приятелка, Набел. Кармен е влюбена в Родриго Леал. А искате ли да имате още деца? Първо, трябва да намеря от кого, пък после ще видим. Нали? Аз отивам за вода. Да ви донеса ли нещо? Добре, донеси капучино. Едно за мен и едно за приятелката ми. Много е вкусно. Не си мислете, че моето зайче е винаги толкова любезен. Не. Колко мило зайче. Зайче ли му викате? Да. Чудесно. Но и в това си приличаме. Аз умирам да слагам прякори. Представете си, има гадже, кога ли беше, на което вика кубенце. И беше плешив като моето зайче. Същият. Шефе! А, доне Марта, как сте? Шефе, паузата свършва. Почва и без мен. Искам да оставим сама Марта. Каква любезност, като в първата брачна нощ. Хайде, върви, зайче. Ти винаги казваш, че ако теб те няма, нищо не е както трябва. Да, вървете, дона Нибъл, бъдете спокоен. Ако е заради госпожата, аз ще се погрижа. Не ми е удобно. Не, няма нищо. Явно тук ме толкова приятно, че не иска да дойде при вас. Милото ми зайче. Вървете, дона Нибъл. Хайде. Добре. Оставям се в ръцете ви. Разбира се, с удоволствие. Милото ми зайче. Вкусна е, нали? Ето, започва пак. Нашият детски празник започна с куклен спектакъл, подготвен от Мария К. и Сесар. Преценете сами, дали нашите домакини успяха да впечатлят малките ни гости. Здравейте, деца! Ние сме подготвили за вас едно куклено шоу. Надявам се да се забавлявате и да ви хареса. Наистина вложихме в него цялата си любов. Представяме ви за вас тъжната история на малката принцеса и свирепия вълк. Вие двамата не бяхте ли гаджета? Здравейте! Аз съм принцеса Мария К. Но имам един проблем. Свирепият вълк иска да ме изяде. Много страшно. Моля ви, щом го видите, да ми кажете. Иначе ще ми изяде. Ще ми помогнете ли? Ето. Видя ли? Казах ти, ще им е скучно. Не ви чух. Дали днес не съм си измила ушите? Е, готови ли сте да ми помогнете? Да. Наистина ли? Не сте виждали лошия вълк? Аз умирам от страх. Тие ще ни уморят от скука. Да. Ама че скука, махнете ги. Тази приказка за принцесата и вълка е за деца от детската градина. По-добре ни оставете да ви задаваме въпроси. Да, страхотно. Да. Дадено, започвай. Вълча, ти още ли обичаш принцеса Мария К? Не познавам никаква принцеса Мария К. Единствената Мария К, която познавам, искаше да е кралица, а дори не стана подпластичка. Глупав вълк! Глупав! Ами да, вие се познавате. Ние сме ви гледали в шоуто. Принцесата заряза вълка
и се омъжи за един голям бедняк. Единственото хубаво нещо, което ми остана от Луси е Начо. Само на него не му пука дали съм гей или не. Истината е, че принцеса Мария Ка си имаше гадже от много-много години. Старец като баща ми ли? Дебел, плешив. Не, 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 не. Грешите! Той не беше стар. Напротив, беше много млад, само че отдавна бяха заедно. И принцесата много обичаше принц Хуан Камило, а принц Хуан Камило много обичаше принцеса Мария Ка. Много, няма що! Каква идилия! Не, не, не ме бий, Вълчо! Ти не разбираш ли, че принцесата обича всички същества в вселената? Тази сцена заслужава да си наймеш ложа. Ще видиш, че ще ми излезе детина и после ще трябва да ме лекуваш. Децата не обичат насилието. Никой не бива да се бие, защото... Издържа повече, ти си лицемерка. Обичаш само себе си. Вярно е! Само така. Аз не разбирам. Ти във вълка Сесар ли си влюбена или в принц Хуан Камило? Вярно, да каже. Да, да, кажи най-после. Честно казано, принцеса Мария Ка винаги е била влюбена във вълка Сесар. И всички целувки, които си разменяха, бяха пълни с много любов. Да. Какво е това, щом ще се омъжиш за друг? Какво? Още ли искате? Махай се! Негодник! Така свършва тъжната история на вълка Сесар и принцеса Мария Ка. Махай се! Махай се и ти! Махай се! Махай се! Мария Ка, Сесар, някой от вас иска ли да каже нещо за случилото си? Не. Добре. Тогава нека журито от мълчугани да оцени нашите домакини. Домакинът, който получи най-много засмени личица, ще застане под зелената светлина. Онзи, който получи най-много тъжни личица, ще застане под червената светлина. Домакинът, който посрещне края на днешното предаване под зелената светлина, ще бъде новият седмичен управител, а този под червената ще бъде новият номиниран за изгонване. Е, сега, деца, от журито, да вдигнем личицата и да оценим Мария Ка. Имаме 7 тъжни и 5 весели личица за Мария Ка. Да видим сега какви оценки ще получи Сесар. Сесар има 6 весели и 6 тъжни личица. Така че за сега Сесар е нашият нов седмичен управител. Сесар, може да седнеш под зелената светлина, а Мария Ка е нашата първа номинирана за изгонване, така че под червената светлина. Но бъдете спокойни, вечерта едва започва и ви уверявам, че ще бъде пълна с изненади. След рекламите ще се върнем отново в Хотел Реал, където забавленията никога не спят! Пак ще се видим. Работя по въпроса. Ще се разровя където трябва. Ще намеря проклетите касети. Но ми трябва време. Не е толкова лесно. След това, което стана, при търсенето на дневника, са ме нарочили. Лукас, това е на живот и смърт. В ръцете ти съм.
Анита, моля те, тази снимка ми трябва. Не, Душко, не. Що ми я покажеш на Морена? Тя ще направи скандал на Лукас и аз ще остана без клюка. Трябва да покажа снимката на Кармен, да разбере кой е истинският Родриго Леал. А, тези твои муцки. Трогват ме, чак се разтапям. Е, добре. Ще ти помогна. Да, къде е снимката? А, не, Душко. Няма да ти дам снимката, но ще ти помогна. Ще поразпитам, ще се разровя, ще разследвам до дупка. Дали Родриго Леал е гей или не? Аз имам достоверни източници. Имам група за разследвания, която ще провери правил ли е двоен кастинг и разбира се, каква е връзката му с Лукас. Добре, разчитам на теб, но искам да си наясно. Ако Родриго не е гей, пак не бива да казваш клюката в ефир. Какво? Чакай, Душко, как така? За Бога, слез на земята. Точно това ми трябва, за да сложа край на фарса с Хотел Реал и ще го направя. Така ще му дадеш карт-бланш. Той ще може да бъде с Кармен, а тя е влюбена в него. Не, Душко. Котката не изяжда това, което е за кучето. Ако обичаш Кармен, бори се за нея, мъжки. Печели точки. Използвай момента. Защото научили, че Родриго Леал не е гей. Ще го кажа в предаването си, каквото и да става. Може да те обичам, но не злоупотребявай с мен. Моля те. Не. Моля те. Не, не ми прави муцки, няма да го направя. Няма. Аз искам да довърша Анибал Лопес и ще го довърша, ясно? Тъй, че по-добре, възползвай се от тази вечер с Кармен. Наслаждавай се. Покажи какъв тигър се спотай в теб, сърце мое. Сладък мой. Чао. Тук ще стане нани тия работа. Каква ли ще свършат тия двете заедно? А ти... Не. Ако сега умра, доведи ми мариач. Не бъдете фаталист. Лусия не е толкова глупава. Тя няма да каже нищо на Доня Марта, защото знае какво ще последва. Да, но... Гол! Гол ли? Кой вкара? Гол! Какво става? А? Какви са тези физиономии? Говорихме си. Споделяхме си. Мъжки работи. Да, мъжки работи. Какво има? Не може ли? Може? Да. Да, знаете ли... Писна ми от вас двамата. И Глория ми дойде до гуша. Защо ли? Защото не спирате да заговорничите и да се шушукате. Не знам какво ви става, нали? Уж сме един екип. Шефе, искам да ми го кажете в очите. Имате ли ми доверие или не? Нямате ми. Нямате ми вяра, нали? Прощавай, Рафа, извини ме. Ти ме принуди. Аз не исках да го правя пред свидетели. Вики, имам ужасна тайна. Изпитвам огромна любов към теб. Ти си моята любимка, моята най-обичана колежка. Това е моята тайна. Това е. Така е. Защо ме вземате на подбив? Ето, навидя ли? Не ви вярвам, клюкари такива. Знаех си, че каже ли на Вики, тя каквато е срадлива, ще реши, че е будалка. Пази се, пази се. Не ви вярвам, шефе. Уж сме един екип. А вие... Не ви вярвам. Добре, тишина. Влизаме в ефир, готови? 5, 4, 3, 2. Едгар и Луиса имаха трудната задача да нахранят този батальон. Да видим как се справиха. Деца! Деца! Чакайте, чакайте. Щом не искате пуканки и хот-дог, кажете какво искате. Да, милички, кажете, за да ви угодим какво искате. Аз искам да ви направиш торта с мозък, като тази на майка ми. Искаш ли? Не! Искаме, да! Ама, каква е тази торта с мозък? Аз не знам как се прави, но щом искаш, ще ти направя. А не, мозък, каква гадост. Искам пиле. Не, да! Добре, добре, добре. Да, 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 звучи ми познато. Но кажете с каква гарнитура, защото... По-добре хамбургери, като тези на Родриго. Той ви е научил да ги правите, нали? Да, Начо, но аз не си спомням с какво бяха тези хамбургери. Какво имаше вътре? Не, не хамбургери, по-добре дюнери. Не, не. Боже мой. Мама му стара, тези хлапета ще оплескат всичко. Виж, нищо не искат да хапнат. Боже мой, знаеш ли, Шишко, защо не им направим пица? Децата обичат пица. Помня, че моята Стеба ни обожаваше. Кой е Стеба? Нашият ли?
Толкова си мил. Да. Пица, а? Ами да, много е вкусна. Чакайте, чакайте, деца, чакайте. С какво да направим пицата? Е, кажете, де, какво да я сложим? Да я сложим ли кашкавалче? Да! А майонеза и кетчуп? Да! Ананас? Да! Видя ли? И какво друго? Яйца от подпадък? Да! О, не, не, не. Не, що за пица е това, за Бога? А ако сложим и кайма, ще си оближете пръстите. Не. Вижте кайма. Не, Шишко, не. Какво прави? Какво има? Дневникът ми е скрит при каймата, татко. Не, Шишко, как с кайма? Много е тъпо. По-добре е с нещо друго. Ето с мортадела. Деца, по-добре с мортадела, нали? Да! Добре. Пица, пица, пица! Точно така. Сега месете, месете така. Полека, чакайте да сипя вода. Така, полекичка. Масло. Ето, ето. Сложете му масълце. Чакайте, лъжичка захар, лъжичка сол и разбърквате, но полека, полека. И подхвърли пицата, подхвърли я. Ето така. А, така. Браво. Ето така. Сме двама, четирима, шестима. Е, любезни членове на журито, моля ви, гласувайте за Едгар. Много добре, Едгар. 9 засмени личица и само 3 тъжни. А сега да видим оценката на Елоиса. Браво, Ело! 10 засмени и 2 тъжни личица. И така, Елоиса е нашият нов седмичен управител. Видя ли, куци? Казах ти, че много те бива с децата. Искаш ли да си поръчаме няколко наштъркела, а? Дано те изгонят, да се омъжиш по-бързо. И така, както вече ви казах, Елоиса води по точки и за сега тя е новият седмичен управител. А Мария К. си остава номинирана за изгонване. Тези деца наистина оценяват както трябва. Самотните майки вземат преднина. С една дума, Елоиса и аз сме на власт. Права ли съм? Заповядайте. Благодаря. Благодаря. Кажете, приятелко, а не ви ли е трудно сама с детето? Е, както казват, по-добре сама, отколкото в лоша компания. Не, сериозно, какво ще прави с някой простак до себе си? Не, благодаря. Ние жените сме много глупави, наистина. Търпим какво ли не от страх, от физически страх, да не останем сами. Не, имам си достоинство. Вики, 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 здравей, скъпа. Здравей, Лукас, как си? Чакай да те питам нещо. Така? Да си спомнеш избраните за домакини на кастинга да са попълвали някакви формуляри или други документи? Да, разбира се. Лукас, всички кандидати попълниха формуляри с данните си. Име, адрес, телефон, занятие, всичко. И това беше преди да застанат пред камерата, помниш ли? Защо? Какво толкова те интересува? Ще ти кажа, но си мълчи. Добре, обещавам. Познай кого съм поканил в моето предаване? Кого? Известен графолог. Не може да бъде, значи ще разгадай характера на участниците по почерка им. Великолепно. Нали? Да. Мисля, че ще се получи. Да, да, ще се получи. Дай ми формулярите. Слушай, Лукас, напоследък шефът не те обича особено.
Не вярвам да иска да имаш нещо общо с шоуто му. Стига с този Анибал. Той е голям досадник, но стига да му направя реклама, веднага се хвърля да ме целува. Той знае само рейтинг. Не ставай глупава. Не му се връзвай толкова. Той не е бог, само един огорчен старец. Освен това съм сигурен, че е импотентен. Не ставай лош, Лукас. Но знаеш ли, мисля, че имаш право. Като се замисля защо ли да му вярвам. Той отдавна не се съобразява с мен. Нещо повече, дори не ме поглежда въобще. Къде ли е неизползваният Родриго? Но те предупреждавам, Лукас, ще трябва да преровиш всичко, защото досиетата на домакините са заедно с тези на всички участници в кастинга. Няма нищо, свикнал съм да се ровя. Къде ли не? Кой ли е ключът? Я да видим. Този не става. Я. А, този стана. Доня Вики, Дон Лукас... Здравей. Здравей, Рене. Много работа, няма как. Да. Може ли? Моля. Да. А, чакай. Ела тук, Рене. Я ми кажи какво правеше вътре. Ами работя. Така ли? Тук виж, някой ден съм забогател. Ясно. Разрешете. Върви. Това момче е много странно. Повече от странно, Лукас. Не, Рамон, определено са го улеснили. Той може да е всякакъв, но има чудесен подход към децата. Има? Подход значи? Психологът проговори. Не ревнувай, ти си много по-мил. Така ли? Тогава дай една целувка. Стига, Алехандро. Съвсем маличка. Чакай. Ще приложим серия от динамични игри, за да прекараме добре, да се наслаждаваме, да се забавляваме пълноценно. Ясно ли? Да. Нищо не чувам. Хайде всички. Да. Това е друго. Сега ще осъществим традиционната игра на топче в лъжица. Играта се състои в това, че имаме големи и малки водни бомби. Вземаме тази лъжица, слагаме я в устата и това е стартовата линия. Който пристигне пръв, след като обиколи целия хотел, печели. Ще демонстрирам ето така. Готови ли сте? Спечелих! Много вълнуващо. Деца, защо не поиграем иначе? Ето вижте. Всеки ще вземе по една голяма водна бомба и ще се опита да оцели Рамон. Става ли? Да! Бомби. Валентина, как? Не дейте. Стига, Рамон. Това е игра. Деца, слушайте. Готови? Прицели се, огън! Елате за още! Валентина! Замете тези, дето падат! Лягай! Хайде, вие го хванете! Моля ви, деца, стига, престанете. Щом казвам не, значи не. Тичайте! Моля ви, не! Престанете. Престанете, казах. Стига! Щом казвам не, значи не. Но какво беше това? Прочутият подход на Рамон към децата. Ще кажа на татко, така да знаеш. Ще видиш. Ще кажа. Те започнаха първи.
Е, вече видяхме предишните резултати. Сега, деца, моля ви да гласувате за Валентина. Явно, твоята игра им е харесала, Валентина. 9 весели и само 3 тъжни личица. Не й достигна само една точка, за да се изравни с Елоиса, която е новата ни седмична управителка. Видя ли го, ти казах, ти ще спечелим! А сега, господа и госпожици, членове на журито, да дадем оценка на Рамон. Резултатът е повече от красноречив. Елоиса вече официално е нашият нов седмичен управител. Честито, Елоиса! Слава Богу! Деца, толкова ви обичам всичките! Вие сте чудесни! Рамон, ти си нашият нов номиниран за изгонване от хотела. И както бяхме оповестили предварително, Рамон ще трябва да се състезава с един от участниците, които вече са били изгонени от хотел Реал. Вие, драги зрители, ще изберете кой от тях да се върне в хотела, за да се пребори с Рамон в едно ново изпитание. Рамон, ако обичаш, заеми мястото си под червената светлина, Валентина. И така, скъпи зрители, още веднъж ви благодарим, че отново бяхте с нас в Хотел Реал. Ще се видим утре по същото време. Прегледах формулярите, само твоят го няма. Тук са Мария Ка, Шишкото, Валентина, всички. Не мога да остана дълго тук. Родри, ще ме хванат. Освен това е пълно с прах и ще хвана хрема. Лукас, щом казваш, че архивите са много, прегледай пак да не си пропуснал нещо. Прегледай ги внимателно. Просто трябва да разбереш, че Анибал не е глупак. Да остави следи, Родриго. Много е странно. Прелистваш формулярите и след 32-14 обръщаш страницата и хоп, попадаш на 32-16. Липсва един 32-15. Смятам, че съм лесен човек. Лесен, в смисъл, че се разбирам с всички. После вземаш другата папка и пак същото. 42-12, а след него изненада 42-14. И там липсва един Родриго. Първо си покажете номера, не го виждам. Благодаря. Много сте любезен. Това ми се вижда странно, защото тук всичко е идеално подредено. Липсват два. Какво съвпадение? Лукас. Това значи, че ги е взел Анибал. Знам, че Анибал е гадняр, но най-много ме боли, че единственото доказателство, че не си гей, липсва. А, не. Вижте. Ей, ама ти си бил много печена. Биваме за учителка. Е, няма да ви дам два формуляра на цената на единия. Добре, душко. Виж, плащам ти добре, само защото добре си свършил работата. И защо още? За да спестяваш. Спестявай, сърце мое, защото твоят канал върви към провал и аз ще съм виновна за него. Ей, чакайте. Сега ще ми кажете ли защо има два кастинга на Родриго Лял? Кажете ми, не бъдете лоша. На теб за какво ти се плаща? Да си вършиш работата или да мислиш? Хайде, отговори ми. Край. Няма да питам повече. Дайте ги. Какво друго ви интересува? Има още нещо, което не ми е ясно, душко. И какво е то? Не знам, сърце мое.
Трябва да удостовериш, че тези двамата имат или са имали връзка. Ама как, вижте ги, те са гаджета, любовници или чиси, не търсете под волателе. Виждаш ли? Виждаш ли, Душко, ето защо ти си там, а аз тук. Разбираш ли защо? Хайде, помисли. Сега пък какво съм направил? Как, какво, Душко? Човек трябва да копае надълбоко. Никога не се задоволявай с първата информация. Ето защо. Ненагледен мой, ми трябваш ти, за да провериш и да удостовериш, че те двамата наистина са имали връзка. Убавец! Но това няма да е никак лесно. Ще трябва да плувам в мътни води, а това изисква повече усилия. Много добре, напълно те разбирам. Виж, Рене, ако ми докажеш, че тези двамата са имали и още имат връзка, още тук на момента тържествено ти се заклевам да те заведа на Аруба. На Аруба? На Аруба. На Аруба? На Аруба. Разчитай на мен. Душко? Да. С вас ли трябва да замина или мога да взема майка ми? Върви, Рене. Върви, върви да работиш. Хайде. Чао. Хайде. Лукас, щом няма касети, няма формуляри и ти не искаш да говориш, не остава друго, освен да се върнеш в котела, да измъкнеш дневника и да го дадеш на Кармен. Това е единственото ми спасение. Знам, че ще ме убиеш заради това, което ще ти кажа. Но не си ли мислил, че с новото правило, според което някой, който е напуснал хотела, може да се върне и да предизвика номинирания, ти можеш да изнесеш дневника? Какво ти е, Лукас, полудяли? По-скоро бих умрял, отколкото да се върна там. Не. Трябва да има друг начин. И ако отида в хотела и пак поговоря с Кармен. Да, и веднага ще я намериш. Съжалявам за плана ти, но твоята Кармен в момента е с Алберто на откриването на една художествена галерия. Така ли? Къде? Галерията в пасажа. Аз не отидох, за да не срещна един тип, дето цял живот сваля Сантьяго. Много ме дразни. Намирам го отвратителен, безочлив. Въобще не го харесвам. Ало, не ме оставяй да си говоря сам. Какво смяташ да правиш? Не ми казвай, че веднага ще хукнеш към галерията. Родриго. Родриго Леал. Боже, какво ли е намислил? Morena mía, voy a contarte hasta 10. Гледахте 69-ти епизод на колумбийския сериен филм Истинският Родриго, представен от Еврокон. Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Преводач Алена Ковачева. Ролите звучиха актьорите Наталия Барцкая, Светлана Смолева, Христо Узунов, Стефан Стефанов. Тон режисьор Живка Желяскова. Режисьор на дублажа Добромир Чочев. Morena gata, ay me mata y me remata. Vamos para el infierno, aunque no sea eterno, suave, bien, que nadie como tú me sabe hacer café.